Този ли сме? Трябва да ми подарява нещо ужасно. Това е календар с електронен микроскоп. Супер, да, снимани всякакви видове пързити. Ето го моят любимец, дед казах, че дърмоцентрът е красив. Е, много е красив. Истина, че е красив. И почва да ме сърби. Траян? Бачи, тук е леко листо. Траян не. Това е леко листо тук. Добър дърмоцентр. Рупа трева. Група трева, то да, е добричка. Този е тревоопасен. Аз не съм запознат с живота на един кърлеж, защото предпочитам да ги убивам. Дали с претарачи, да, честно, да, така. Да ги убих двата, чак в един момент и стана жал, нали? Може някой да ме обедини в нехуманно отношение. По принцип има два вида ветеринарна медицина. Едната е досадната ветеринарна медицина, която е свързана с изучаване на всякакви косъмчета, смъкалца, стрелички, челюстички, брой краченца, цветове и така нататък. Или такива, които кой с колко трябвало да мине. И другата е така нещо практична ветеринарна медицина. А, кърлеш, так и го няма. Да, не го убиваш. Да. А, кърлеш е хоп. Да. Аз, за съжаление, работя втората. Така че и аз си припомня, защото 20 и няколко години не бех толкова за покрай това предаване и аз се запознах с кърлежите. Преоткри кърлежите. Ама, виж, не, интересно ми е как протича живота, стадиите на един кърлеж, независимо от кой вид смисъл. Много често си мислим, че той като се насмучи и умира, което няма никаква логика. Ама те наши, че пак тук, пада... так, женските са гадове, виж? Да, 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 женските. Аз прочето, че женските, да, са големите гадове. По-големи гадове, защото мъжкият след любовната игра умира. Така ли? Да, само че не богомолката ги изяжда, онзи. Да. Той вид ще го разказва. Да, аз се свети за него. Че това го правят само мъжките, а то женските. Да, как живее... Еми как, значи яйце, ларва, нимфа и маго. Това е повече. Четири. Не, толкова всичките са така. Всичките са така, като разликата е, че, нали, това го казвам в началото, е някой път притича при един гостоприемник, друг път при два, са необходими два, а друг път са необходими три. Да. Гостоприемника, където различните вече... Идеята ми, защото те питам, опознай врага си, за да го победиш. Това ми е мотивацията, ами, да ти задам това въпрос. Да, да. И въпросът е, че възрастните форми са най-опасните, нали, като цяло, защото те пренасят нещата. Нимфата не. Там разликата даже беше, че нимфата е с малко по-малко, тя е с май с 6 крака, пък вече възрастната форма е с 8 крака. Ако трябва да погледни пищова. И... Да, той е един пищов, мани. Някой паразитолог ще тръгне спори с мен, но той надява, че няма да го гледа и за това. Да, да. Те паразитолозите не гледат, да, такива. Да, аз надава да кажа тази думичка сега. Да. Но факт е, че всичките кърлежи, независимо, че се различават, нали, нали, дължина на краченца, къде са разположени. Да, нямаме намерение, нали, точно, да, всеки един. Да, тук става просто за, да, някакъв досадна работа. Да, мисля, да, което му е интересно, винаги може да напише в Google кърлежи и те ще излезнат. Има и хубави статии. Има и хубави статии. Ми, не знам, е така, просто... Е така, си правим на предаването. Тук въпросът е такъв, че е, ние малко така да обобщиме на информацията. Значи, ражда се, т.е. не се ражда, не е живораждащо, излюфа се. Да. Ларвичка. Някой имат нужда от гостоприемник. Някой повече гостоприемници или един гостоприемник става после нимфа, това е недоразвитата форма и накрая става и маго, което вече става мъжки и женски, те са различни. Да. Те си в този, женската може да снеме много яйца снася. Много яйца снася и тя смуча кръв фактически, по този начин се изхранва и минава от животно на животно. Някои живеят по доста време, между другото. Не са... Да, преживяват даже години. Години нещо. Две-три? Да. За някои видове гледах, че да, може и до 3-4 години. Да, и те си влизат в фарма, която са по-неактивни, да, зимата, да, и после стават пак активни и така. Добре, насмуква се с кръвчица, да, оставяме болестите на страна, за да ме пусне параноята, да, насмуква си сега, да, хубаво едно такова, и става един дебел, като... Да, и после пада, докато... Тази кръв фактически той е преработва, се едно стомахът и като е пълен и след това... Това е един вид голям хладилник, такъв с, да, запаси, които то си, да, гриска и като се спадне... Това си дръгва друг гостоприемник, да. И по този начин пренася болестите. Мисъл, ако хапе едно куче, дърчено или, нали, животно, което е болно, го остава и така го пренася на друго. Да. То това е начина на пренасене, така наречен трансмисивни болести. Смисъл, при тях е абсолютно необходимо да има кърлеж. А възможно ли е, ето ти много интересен въпрос, възможно ли е насмукан кърлеж
да отиде да смуче пак или трябва наистина да стопи това, което е, трябва да стопи, той няма на къде да... Няма на къде ти да даже самия видя кърлежа, който ти го дадох единия на смукане, то не знаеше на кой след се намира. Жив беше, но беше доста така... Доста на смук. Доста на смук. Докато за другия беше доста да, първев. Това първия беше Таня, втория беше Кирил. Таня, къци. А, къци, верно, къци. Да. За съжаление, да, ние ги кръщаваме, не знам, за да знаем, нали, за, да, за експеримент става. Да. Да. За съжаление, бях забравил и Таня до апаратчето и той почна да спада и да шава, но си отиде. Аз обикновено имам една запалка и след като извада ги изгадка. Си, проведохме експеримента с това до машинката и той си се спомина. Въпреки че къци беше изваден, Таня не беше толкова правилно изваден, защото там беше на неудобност. А, самите кърлежи също си търсят такива места на кучетата, които да са им, нали, по-дайме приятно, да, по-дайме готино. Тук в областта около ушите, тук на вратлето се слагат, се забиват сгъвките на лапите, отдолу по до дупето вчера извадих два. Въпреки че ги има навсякъде, нали? Не, аз съм виждал и в доза Б забит вътре в Венеция. Аз не съм. Интересно е сега, окей, ваденето. Е, това е много важно. Ваденето на кърлежа. Има, ние с тебе сме правили предавания за градските легенди и въобще митови легенди. Посоката на вратен. Сега, окей, има кози крачета, има какви ли не начини да се спинсетка. Да, това е много удобно, защото аз ги вадам. Да. Но там в коя посока да го въртим? Има ли или няма значение да разбиеме това? Няма никакво значение. Няма никакво значение. По часовниковата ли, обратно на часовниковата? Значи, те, по принцип, тия кукички, които те ги вкарват вътре, те са като стрели. Там няма резба. Нали, да. Той не се завива кърлежа, просто се забива и тя куката седи точно както стрелата. Да. Ти не можеш да извадиш, трябва да избуташ напред, ако е стрела за лук, да, това въпрос. Така че, номали, ти като го завъртиш наляво или надясно, тя просто се отпуска, да, и се вади. Сега, има някой път, остават части от кърлежа вътре и на мен ми се е случвало, а затова ти казвам, че този един кърлеж го извадих трудно, защото той пък беше до окото на кучето. И сега, колкото и да е добро това животно, аз като отида до него и му щипа, нали, тук бузата, за да мога кърлежа да излезе нагоре, за да мога да го хвана, то почва в този момент да мърда, нали, колкото не, и да му обяснява и сега, че му вадиш кърлеж. Така че някой път остават части вътре, това не е страшно, винаги отхвърлям. Ето кое важното да кажем, много важно е, поне аз прочетох и аз все пак се готвих за тия предавания, тези градски легенди, смазането на мазно, че той се задушавал и се пускал, точно в този момент бил връщал част от кръвта вътре. Ами... От стрес, така го кажем, стреска се, че не мога и връща част от кръвта, за да се пусне. Значи няма, аз никога не съм мазал с олио или с нещо такова, вече ако имаш специфичен препарат, нали, да напръскаш с препарат, който да го омаломощи, примерно тулуол се ползваше на времето или там какво беше, то е едно миризливо такова, намазваш го кърлежа отгоре и той действително се отпуска в един момент, защото ти му гледаш нервната система, той се просто се омаломощи, може да го извадиш и с ръка. Нали, има в момента сетове такива, които са направени, теодело към тях има и коза кръче. Пръскаш се на мястото, то става и за хора и за живот. Между другото, всички тези неща, които говорим за животните, въжат естествено и за хората, които, нали, са хванали по някакъв начин кърлеж. Няма някаква работа. Най-добре се обърнете към специалист, ако не сте сигурни какво правите. Да, и примерно хората, ако имат кози кръче и тия на деца, те са много удобни, защото те са два размера, действително са за големи кръжи, другите за малки, просто влиза на кръжи и го завършиш. Ето аз вадих на Диего, му вадих така и веднъж голата остана. Е, хубаво е то, няма сега... Той после изхвърли. Никой не е останал, не може да си безгрешен това нещо. И аз съм извадил сигурно повече кръжи от тебе и при мен някой път главата остава вътре в кучето или там живото или това, не. Е, за разлика... Аз после ги разглеждам уж, нали, даже слагам оптика специално, слагам и гледам, нали, такова, и гледам дали мърда това, но има някакъв път случаи, които мога да ги... Обикновено ги изхвърлят, капсулират. Изхвърлят, обикновено не търпи такива неща. Той нищо не търпи. Кумци не търпи. Нас не ни търпи. Да. Организма си е такъв, той е... Дали бяхме достатъчно изчерпателни по темата за кръжа? Винаги може. Вижте, ако трябва... Вижте, ако нещо не ви е станало ясно от тези предавания, които досега направихме, знаете, просто пишете един коментар с въпрос,
ако нещо конкретно ви интересува, ако ви интересува отделен вид кърлеж, който да засегнем, ето тук това са професори, 1, 2, 3, 4, 5 човека са писали този учебник, можеше да го прочета директно от него. Там има много информация, има същата и гледах, че тук в интернет пространството има доста неща написани, статите са доста хубави, между другото, изчерпателни си ми за болестите, но това е превенцията ми, хубаво да го кажем нещо друго, защото сега аз примерно ви казвам, в момента съм се насочил и действително последно време, хапчетата, които са против паразити, са по-добрия вариант, отколкото ти неща. Сега има някои кучета, които пък не ги приемат, тогава им слагаме капки и от тях съм доволен, не мога да кажа, че нещо. Машиници има също хубави, които са, но трябва да се прави превенция, всекакъв вид превенция. И за нас, и за тях. Да не се прекалява с двойна, нали, или тройна превенция, защото и това не е хубаво за самото куче. Имайте преди, че все пак после да не стане мащо боледу от някакво, примерно, може да се натрови или каквото и да стане, така че има го и това нещо. Да. Има го и това нещо. Така че това е. Но превенцията, тук е най-важна тя. Защото тези болести, които се пренасят от кърлежите, трудно се диагностицират, смъртоносни са, трудно се лекуват, нали, но най-страшно. Сега е хубаво, че вече има повече тестове, има повече си говорят, които се занимават с тези работи. Сашата, че колкото повече имаш, толкова по-малко го използваш. Ами, виж сега, значи тук опираме и до пари. Всеки тия неща са свързани с средства. Ти дори да си закараш кърлежа в някоя лаборатория, трябва да платиш, за да го, нали, да го направят. Никой няма ти го направи безплатно. Тестовете, които също са безплатни. Сега има хора, по които са страшно паранични, те пишат за всеки охапване кърлежа и правиш тест. Той това не е баш така, защото първо някой път теста може да не е времето точно ти да го направиш, да е дошло. Другото нещо, което може той пък да не е, да ти даде друг резултат, защото те не са с огромна, нали, чувствителност като цяло. Насочващи са, да, но не са крайна диагноза. Лабораторните са най-правилни, нали, кръвни изследвания, но те пък са по-скъпи. Сега, превенцията на тия неща, също на последните тези препарати, които са за господарстваяне на кучета, не са много ефтини като цяло. И въпреки тези, които си вършат работа, действително. Това нещо, че трябва да покажеш някакви пари за това куче, за да бъде живо и здраво. Различно е, както хората, като карат различни коли, да, нали, на едната толкова струва предницата, на другата толкова струва предницата. Нали. Има разлика и в тия неща. По същия, да, начин. Ама ние сме царе на това, си вземем един майбах и да му сложим газова уредба и да няма толкова поправи да си чупи. Не знаем, от апаратата не ми подаваха сигнал точно кога се справи да снимам, затова ще си направим пак, явно сме стигнали някъде до... Това ще трябва апаратно. От апаратата, колегите от апаратата ми казват тук пушенци. Не, стигаме до един такъв интересен извод, че ние в България какво обичаме да правим? Да си вземеме нещо гранде, примерно взимам си някаква страхотна джипка, обаче не си дам сметка, че не мога да я поправя предницата. Тоест купувам си кола, за да се показвам с нея, не за да ми върши работа, после не мога да поддържам. Окей, това не е обида към никой, но когато си вземе куче, живо същество или котенце или каквото и да е, ние сме дължи да му осигуриме здравето, така че взимайки си куче, не мога да си кажа, аз си взем куче, ама нямам пари да го лекувам. Превенцията по принцип е по-сигурна за това, че живота няма да се разбере, от лечението, което там е... Ама доктор е, спаси го. Да. Мак Траян, спаси го. Може и да не го спасиш. Така че взимайте превенции. Ако имате въпроси относно, не сме засегнали нещо, което ви интересува, може винаги да ни попитате, пишете коментари. Да. Ние сме отворени за това да, за двойната комуникация, така че идеята на нашата работа е да комуникираме и с вас. Не можем да обхванеме цялата, онази дума може да кажеш, паразитология. Мога, да, паразитология. А, добре, аз не мога толкова бързо. Вече. Това е от мен. И от мен. Е, да, бъди малко оригинален. Са и от не мен. Мога. Ти, секна ме. Да, секнал съм. Учебника се разпадна. Ти като си бе, защото е отново ползване, нали? Но доста е чист за все пак толкова години. Май не съм го чел. Целия. До нови срещи. Yeah.